Не го продавам. Що миналия път ти въобще ми наказаче за 30 лева. Ако ми беше само звънни за 30 лева, веднага ти имах. Е, го продава от мен. А за какъв друг имаш от това? На това снимал ли? Аз го взе това. Не. А? 360. Аз съм нормална промоция от тема. В интернет? Да. Ето те видим, ето бе. Гледай какво. А? Измърсвам си го отзад, къде е камерата? Не измърсвам бе. Он е пръстив. Ти си гъда, ти си гъда. Он е пръстив. Гъда. А? Цехо е там. Къде е он? Видя ли го? Работи се здраво. Ай! Ааа! Какво? Ето... Будисфак днес.